Здравейте, приятели! Аз съм Даниела Битюнева от 2 по 22 студио, а вие сте с подкастът ни Reuse to, мястото, където ще си говорим за устойчива трансформация на съществуващите ни сгради и нашата градска среда. Приятно слушане! И включвам. Пускай пък. Ще научиш и неща, дето не съм ти ги споделяла. Надявам се. За кого го правим иначе? Супер. Здравейте и добре дошли във втория епизод на подкаста Reuse to, където си говорим за това как можем да преизползваме, да трансформираме, да възстановяваме и изобщо да се отнасяме с една грижа и уважение към това, което сме заварили като среда, сградна, природна и всякаква друга. Днес хост ще бъда аз, архитект Александър Василев, управител и съосновател на ВА Студио. Каква е темата на днешния епизод? Днес ще си говорим за разрушение или трансформация. Какво печелим, какво губим и какво можем да използваме, ако не разрушаваме, а пазим. Какви са възможностите, какви са методите и какви са решенията за възстановяването на една стара сграда и за използването на една стара сграда. Дойде време да ви представя моя гост, добре познатата ви вече, архитект Дани Битюнева, с която днес си разменяме ролите, за да мога да ви я представя и нея. Дани е съосновател на студио 2 по 22, заедно с нейния съпруг Николай, и работят в две основни направления. Тя се занимава като архитект с архитектурно и интериорно проектиране, с фокус върху трансформацията, преизползването и устойчивото преустройство на съществуващи сгради. Тя ще ни разкаже по-късно откъде е възникнал този интерес, защо е толкова важно. Ники се занимава с графичен дизайн, с фирмена графична идентичност и с умелото комбиниране на стил, логика, форми, цветове и така нататък, която е работата на един графичен дизайнер. Между другото, страхотни неща правят. Може да видите тяхната работа в социалните мрежи. 2 по 22 студио се казват. Здравей, Дани! Много ми е драго да си разменим ролите, както отново казах, и да ни разкажеш малко повече за теб, за това какъв е житейският ти път до тук, какво те накарало да се занимаваш въобще с архитектура, къде си учила, от каква основа произлизаш и какво те запали толкова по опазването на старите сгради. И на мен ми е много драго, че съм гост в този подкаст и много ти благодаря още веднъж сърдечно за това, че отделяш от времето си и днес, миналия път беше гост, днес си хост. Много ти благодаря, за да мога и аз да споделя така и с слушателите и с теб, защото много от нещата всъщност много малко хора най-вероятно знаят, че ние се познаваме от много кратко всъщност и предимно сме говорили така за работния свят. Абсолютно. Така че и за теб ще бъде интересно, надявам се. Много. Какво всъщност, откъде идвам? Аз произлизам от семейство, което няма нищо общо с архитектурата. Майка ми и баща ми по професия баща ми е зооинженер по принцип завършил, тази дума търсех, а майка ми е медицинска сестра. Те много кратко всъщност упражняват тези професии, даже мисля, че няколко месеца, като след това се занимават предимно с земеделие, поемат тази инициатива така и работа от моите баба и дядо. Mm-hmm. Тогава явно времената са били така, до някаква степен са го налагали това нещо и самия факт, че са имали по-голяма финансова стабилност в тази сфера, ги е накарало да пристъпят към това решение. Аз така съм отгледана в едно семейство на село, където сега и живея. В течение на обстоятелствата се върнах на същото място, откъдето съм израснала като дете. И учих в Пловдив, в езиковата гимназия с немски език. И предметите, които най-много ми се отдаваха, бяха математика и рисуване.
Ето къде е ключа за палатката. Общо взето, така не беше някакво решение да се занимавам с архитектура, което съм го мислила дълго време. Просто той сега мисля, че е така. Много хора, тъй като тук я няма тази стажанска дейност преди да започнеш, нали, след 12 клас, няма тази стажанска дейност да опиташ неща, да пробваш преди да решиш какво да учиш. И общо взето нещата, които ти се отдават, това записваш. И тогава и факта, че учих и немски, ме накара да направя тази крачка и да запиша архитектура в Германия. Като подадох на няколко места. Впоследствие ми приеха в две, в Ахен и в Штутгарт. И аз реших да отида в Штутгарт. На 19 бях. Тогава заминах всъщност с един мой съученик, който учеше инженерство, електроинженерство в Штутгарт. И двамата, така, съвсем като приятели, решихме да направим тази стъпка заедно. Изобщо не сме се наговаряли, той буквално също реши да учи в Штутгарт и така решихме, хайде, отиваме натам. Сега като се върна назад, някак си викам, мале... Как ги решавам тия работи? Нашите тогава много ме подкрепиха, въпреки че, нали, сега като имам и дете и като погледна назад на 19, детето ще да отиде в друга държава, Да. Наистина адмирации за това, което са направили и са взели като решение да ме оставят свободно, без така, сама да отида натам. Толкова ранна възраст. Браво. Та отидох там и започнах първия курс. Като в началото имаше такси в университета, бяха 600 евро, мисля, че за целия семестър, което ако трябваше да бъде за цялото ми обучение, може би, не е непосилно за нашите, но ще им бъде много трудно. За което се радвам, че още първия семестър, като отидох, таксите отпаднаха, тези високите, и таксата беше, мисля, че нещо около 100 евро за половин година, което беше достъпно съвсем. Поносимо, да. И поносимо. И това е така една от точките, за които съм благодарна на политиката на Германия, че направиха, за да може да остана, нали, там. Най-вероятно и по другия начин щях да остана, но щеше да бъде трудно. И така, записах архитектура, като изобщо не знаех какво ме очаква, с какво ще се занимавам. Първите семестри така бяха доста... изпробваш разни неща, различни теми, както и тук. Виж колко интересно, че си решила да кандидатстваш архитектура не заради интерес към тая професия, наука, занаят или каквото е, просто защото това ти е вървяло в училище. Имам много колеги, които така, между другото, също кандидатстваха, защото много, много добре се правят по математика, нали? Да. И много от тях не можаха да открият всъщност магията и призванието на нашата професия, докато ти си успяла с помощта на германското правителство. Да, това е една тема, която няма да спра да повтарям. Наистина е много интересно и това е малък процент от хората, които записват да учат нещо, независимо дали е архитектура, наистина се преоткриват в тази сфера в последствие. И има доста хора, които работят работите си без желание. Независимо дали са архитекти или други, някак си няма тази добавена стойност за това, което правят. Аз се радвам, че го открих. Ти знаеш много добре, че в архитектурата има толкова много различни разклонения, по които можеш да поемеш, че не е само ти си архитект и това е, нали? Можеш да поемеш много различни пътища. Добре, а старите сгради? Кога се запали този огън в теб? Сега като се замисля, може би още с първия ми досег до практиката, тъй като аз още трети семестър реших така на своя глава да кандидатствам за работа там, да подпомагам нашите. Така се чувствах по-добре, по-полезна и може би така вътрешно просто исках да го направя. И започнах да работя стаж в един офис в Штутгарт, доста малък, бяха 4 човека целият тим. Те предимно се занимаваха с реконструкции на стари сгради още тогава, това беше 2011. Надстрояване на покривни пространства. Още от тогава имаше хора, които искаха да го правят, най-вече в центъра на града, където има стари сгради, високите тавани, знаеш.
имаше така доста интерес и там ми беше първият досек с тази тема. Като може би аз не го усещах така, че ме влече, но ми беше много интересно. Стоях до късно на работа, правих овертайм, нали, всички тези неща, което си беше знак, сега като се обърна назад, че ми е било интересно. Да. Съответно пък темите, които бяха извън тази тематика с такива разни така, айде не измислени така мегаполиси, но някакви по-абстрактни развития на мегаполиси, които са извън човешката мащабност, не ми бяха толкова интересни в университета, тъй като имаше и такива професори, при които можеше да правиш проекти. Аз се бягах от тях. Не ми беше моето, нямах така мотивация вътрешна, нямаше го този огън да ми е готино. Да. И така, всъщност, тези неща и в университета и на работното място малко по малко почнаха да ме влечат към тази посока. Може би съвсем тогава, ранното. Като бакалавъра все пак изпробвах един-два проекта такива. Не беше моето. Даже и чисто от гледна точка на резултати, които постигах някакси на самите презентации, не можех да застана права и така с увереност да си защитя някакъв такъв проект, просто защото аз не вярвах. Не го усещаше, че е твоето. Да. След това пък може би магистратурата ме сблъсква и с градоустройството. Тогава реших, освен че проектите, които са в човешкия мащаб, градоустройството си е една голяма картинка на цялото това нещо. Там ми беше също много интересно и специализирах по време на магистратурата и градоустройство. И тогава направих дипломната си работа за тютюневия град в Пловдив. Супер. Това ми беше наистина един от проектите, които мога да кажа, че вътрешно ми е донесъл най-много удовлетворение, защото оттам правих нещо за тук. Да. Комуникирах го с Пловдив, качен е проекта в Табако Сити Пловдив, може слушателите да го разгледат, ако им е интересно, и зрителите. Това беше така една опорна точка за мен да си още един път така да си заявя, че това е правилният път за мен. Нещо. И това е моето нещо. И така, това беше всъщност моя опит в университета и това, което наистина ме движеше. И така, за там. Иначе по тази тема няколко примера като архитекти, които така си мисля и че са ми подкрепили и тогава много ги четях по време на магистратурата. Са Ян Гео, той е датски архитект. Аз много го харесвам. Самия му усет за социална отговорност на проектите, за голямата картинка в проектите. Ми беше, може би, една опорна точка също. Гео, мисля, че е доста познато име в българските, дори не само чисто архитектурни среди. Надявам се да сте го чували. Ако не сте, проверете кой, ще си говорим за него. Да, той заслужава внимание и една от книгите, които бих препоръчала е Градове за хората. Тя е наистина едно четиво, което не е задължително да си така архитект с опит, за да го разбереш. Много достъпно е написана. Абсолютно е така. И наистина там става въпрос за това преди всичко да бъдем хора и след това професионалисти във всички сфери. Това ме докара и разбира се, имах и други, не е било това, което си казах, това ще, исках да изпробвам и друг тип опит в архитектурата. След малкия офис реших да пробвам нещо голямо, казах си, че трябва да го пробвам, за да разбера дали е за мен или не. Отидох да работя в един по-голям офис с 150 плюс човека. Като там не беше някакъв проблем, нали, самата големина на офиса. Като цяло за мен шефовете и управителите бяха достатъчно ангажирани с персонала си. Дори си бяха наели още 2018, когато аз стоях да работя там. Си бяха наели определен човек, менеджер, който им помага и ежеседмично имаха срещи с него да ръководят екипите, да им обръщат достатъчно внимание, да
просто да направят някаква структура работеща за екипите и за тях, защото ти знаеш, при толкова много хора е доста трудно да имаш поглед над всичко. И те нямаше как да се разкъсват. Те бяха си замислили тази структура и много ми харесва такъв тип предприемачество, в което ти наистина се инволвираш и искаш хората, които работят там, да са добри. Там имаше различни видове проекти, но с течение на обстоятелствата аз пак бях ангажирана по мое желание в проекти, които бяха свързани с работа с съществуващ сграден фонд. Там един от проектите, които правих, беше реконструкция на Лидер Хале. Това е конгресният център в Щутгарт. Хората, които са ходили там, го знаят, защото то е доста така известно място и за туризъм. Там се правят различни арт-галерии, конференции. Беше така много интересен досег за мен с архитектурата. Там ми бяха и първите срещи с фирми, ръководене на фирми. Така се гмурнах на дълбокото. Това беше първият проект, който се гмурнах на дълбокото и си бях казала, че просто каквото не разбирам, ще питам. Питах фирмите, питах работниците на строежа, питах шефовете, постоянно задавах въпроси и си казах, няма глупави въпроси, сега ми е времето. По-добре сега да питам, отколкото след 20 години да не знам. Аз съм на мнение, че винаги трябва да питаш. Няма човек, който да знае всичко и на 80 да станеш и на 180 да станеш, все ще има нещо, което не знаеш. Така, особено в този свят. Нашата професия е безкрайна, но знанието човешкото е безкрайно, така че това е просто маниери, начин на учене, начин на професионално израстване и според мен е нещо, което трябва да си... Да нямаш проблем да го правиш винаги, защото това само показва колко си всъщност отворен към нещо ново. Да, и както си говорихме и в предния епизод, ти сподели да намираш достъпен и правилен език за всеки един. Ето един от ключовите моменти. Добър ден! Добре, аз така малко извън сценария да питам какво значи Бютюнев? Имаш ли идея откъде ви идва тая толкова звучна фамилия и трудна за произнасяне? Да, аз така си имах... Аз така си имах... То не е проблеми, но тема така си имахме вкъщи, като си смених името. Това беше в Щутгарт още като работих и изведнъж от работата Петкова ми е старата. Петкова и изведнъж казваш Бютюнева и те, ама какво е това, нали? И на немски има едно UY, се казва, с две точки отгоре. И аз им казвам два пъти това, кажете, нали? И те като го кажат, така ли? Така вече може. Много хора го свързаха и с, като им кажеш, нали, Николай. Защото от него идва и той казва, идва от Beautiful. Викам, да, добре. Но всъщност корена на името е от турския корен. От турски, мисля, че турски. Това е преди още неговата прапрабаба. Мисля, че не знам дали и какво се е случило, за да го получат, но знам, че означава свят. Ама не като, нали, религиозното свят, ами като цялостен. Като свят. Много интересно. Но няма някаква история, която се е така предала в семейството и е останала. Само знам значението от баба му. Много е звучно. Просто аз като се запознахме си викам, това за абсолютно единствените два човека, които познавам с тази фамилия. Да. Добре, днешния епизод го снимаме на, както виждате, нали, продължавайки традицията да не сме в стерилно студио, в една доста природна среда, но на фона на една много специална сграда. Това е едно бивше училище, доколкото знам, и много искам да ти задам въпроса защо тук избра да си говорим. Има ли значение тази сграда за теб? Тя има много така, освен архитектурно и сантиментално значение за мен. Намираме се в Плодовитово, село Плодовитово. То всъщност се води Стара Загора, област Стара Загора, община Братя Даскалови. Това е едно село, което е близко до село Мирово, където всъщност живея и аз. И там е къщата на баба и дядо.
Аз тук съм минавала толкова много пъти като малка и винаги това училище ми е било трън в очите, наистина. Ми е било толкова жално и тъжно, че стои така празно. Това училище, като минавах, се си казвах, много искам, докато съм жива, нещо да се направи в тази сграда. Много искам. И всеки път си го казвах. И това беше така една от първите сгради, за които се сетих, когато стартирахме подкаста. Просто си казах, че винаги ми е правило впечатление, винаги са ми правили впечатление. Основно е тези два детайла, които се виждат на късата фасада. Много са ми интересни и винаги, когато минавам покрай някаква сграда, нали, ние архитектите сме умесени малко от друго тесто. И винаги са ми правили впечатление и винаги си представям как там има, като се произползва сградата, там има някакви пейки за стоене, има поглед към зеленината, към парка. Ще добавим и видео така с една кратка 3D обиколка на сградата и ще видите, нали, за какво става въпрос и къде стои. Но това училище е строено края на 19-ти, началото на 20 век. След освобождението. Да. И е било активно, така било е център на селото. Тук са се събирали много. Парцелът е огромен, най-вероятно е бил използван тогава. Има малко данни за него. Но като цяло в момента, както виждат всички, е изоставено. То доста време май е изоставено. Доста време е изоставено. Аз зимата правих така снимки, в които се виждаше повече структурата. Сега като е обрасло, не чак толкова. Но преди 3 години, когато се върнахме в България, и аз минавах от тук, просто един ден буквално спрях колата, чукнах в Google кой е кмета на селото, намерих го и му се обадих. И му казах, представих се коя съм. Той се оказа, че познава дядо ми, или го е познавал, Бог да го прости, дядо ми. И стана на въпрос какво ще става с това училище. Ми беше интересно, чисто като специалист да разбера има ли някакви потенциални инвеститори, желание, интерес. Той ми сподели... Забелязал ли го е? Да, забелязали са парцела, не училището. Да. Той ми сподели, че самия той много се радва, че се свързвам с него, че той е учил в това училище. Много от жителите са учили тук. Като селото в момента мисля, че има към, не знам, 600 човека. Доста малко село. Той е учил тук, повечето от хората са учили тук. Има така доста свързани с това място. Да, по един или друг начин. Той има ли друго училище в селото? Май няма. Сега има едно читалище, няма училище, има читалище и занималния, нещо такова на центъра, което е такава сграда, която просто е приспособена, нали? Няма си конструкцията на училище. Да. Просвета, мисля, че се казва. Да. И той ми сподели нещо така, което много ме шокира и си казах, трябва да действам по някакъв начин, да дам гласност на темата. Каза ми, така малко вкарвам една друга тема тук, за да може да си направите връзката и ти също. Това училище се намира в така доста голяма близост на 50 метра от зеленчуковото тържище на Плодовитово, което е едно от най-големите в България. Най-известно всъщност. Най-известното, да. Борсата, както ние тук му казваме. Този парцел явно е попаднал в полезрението на хора от там, които се занимават по един или друг начин, са свързани с тази дейност. Те са се обаждали на кмета, което той ми го сподели, нали, по телефона, за да го питат какво ще става с този парцел. Той е голям, сега не знам като декари колко е, ама доста голям. И са го питали какво ще става и дали могат да вземат мястото. Съответно, искат да разрушат училището, да излеят бетон, цялото това нещо и да го направят паркинг за тирове. И за продължение на тържището. Да, ужас. И аз като го чух, буквално настръхнах, както и сега настръхвам, като говоря. Съм шокиран. Много тъжно, защото буквално тук пред нас се намира детския парк, който не е поддържан, но поне си е някаква инфраструктура, която си съществува и може да се оправи. Но това излеяли се бетон вече е свършен факт. И той ми каза, ама да знаеш, нали, че докато аз съм жив, това няма да се случи, аз няма да го дам. Обаче какво става, когато той вече не е жив? Нали? Абсолютно. Какво става? Човека да е жив и здрав, му пожелавам още дълги години, но тъжно. Всеки един момент
това нещо може да се случи. Да. Сега кошмарно. при него може би е въпрос на сентименталност, на моменти, на спомени, за което не прави крачката, въпреки че съм сигурна, че му се предлагат за този терен доста средства и пари. Радвам се, че не го прави, че не решава да се действа, но пък ако се остави тази сграда, тя няма да стои още много дълго, покрива се разпада. Да. И така, жалко е. Това беше основната ми идея с тази сграда, защото е пряко свързана с темата, за която си говорим, за така наречения баленин бещант. Баленин бещант, да. Това пропуснахме да го споменем като термин. Какво означава баленин бещант? Баленин бещант, аз търсих така директен превод на български. Това е, може би, ако искаме съвсем да сме точни, строителство с наличните ни строителни ресурси. Или преизползване на наличните ни строителни ресурси. Да. Това е термин, нали, от Германия, където политиките така доста инициативно и доста силно в последните няколко години се занимават с тази тема, като има много плюсове там, разбира се, за инвеститора. Ще си говорим след малко повече за това. Но Германия и Дания са едни от водещите така държави, които се занимават с баленин бещант или да преизползват старите си сградни фондове, съществуващите. Като тук да вметна, че при съществуващи сгради и баленин бещант и трансформация на стари сгради, тук не говорим само на тези, които са културна ценност в България. Много хора така напоследък ме питат реставрация. Не става въпрос за реставрация само, защото тези обекти по един или друг начин са защитени от закона. Културните ценности. Ценности. Паметниците на културата. Паметниците на културата. А тези сгради, като това училище, като много читалища и други училища, ако се сетим, във всяко едно село или град има старо училище, което най-вече, най-голяма част са оставени на атмосферните условия. Говорим за тези забравените сгради, които наистина стоят и са си сами. И никой не се грижи за тях и просто е въпрос на време. Точи им зъбите да ги схруска. Добре, какво ги прави за теб ценни? Какъв потенциал има една такава сграда според от твоята гледна точка, вече работейки, нали, в държава, която явно има много повече история, много повече традиции в преизползването и в баленин бещант, нали? Да. Какъв потенциал имат тези сгради? Потенциала, сега говоря общо, като правя вметка, че за всяка една сграда трябва да се направи анализ. Дали има... Съм чувала, ама то не всяка сграда става. Да, не всяка сграда става, затова ние сме тук. Ти, аз, други наши колеги, които могат да дадат оценка и да кажат след анализа има ли смисъл. Но потенциалът е огромен. Най-малкото в момента, като се огледаш, това е едно ключово място. Било е ключово място, има си изградена инфраструктура вече, която е огромен плюс, защото когато строиш наново, ти трябва да изграждаш инфраструктурата наново при всяко едно нещо. Това е един огромен плюс и най-вече финансово, защото ако тръгнеш да изграждаш инфраструктура, това си е свързано с много сериозни финанси. Ако работиш с съществуващите сгради, те вече са там. Повечето от тях, това е другия плюс, са на ключови места. Сега, това училище в случая е в периферията на селото, но пак си има неговото си място, неговия спот. Повечето съществуващи сгради са някъде на централно място, свързват две махали, два квартала или нещо друго. Пътищата водят към тях, нали. Установени са си като място и около тях се е образувала по някакъв начин селската или градската тъкан. Да. Те са си част, една основна от тъканта и ако ги примахнеш съответно и сложиш нещо друго, то няма да функционира по същия начин. Хората, паметта изцяло ще бъде заличена, нали? Историята, спомените. Всеки един от нас знае, като минава в собствения си град покрай място, което свързва с детските спомени, как ти става по-хубаво някак, се чувстваш се добре. Това са две от нещата. Едно от другите всъщност като потенциал е, че такъв тип инвестиция има достъп и до субсидии европейски.
Може да се кандидатства за такива, да се приемат, да облегчат бюджета на инвеститора. Тоест вече се гледа в Европа много сериозно на това нещо. Не е просто на гърба на инвеститора. Не, подпомагат го много сериозно. Аз сега говоря от опита си в Германия. В момента правим една жилищна сграда. Я санираме енергийно, малко я правим трансформация на таванската част, на таванското помещение. Не много интервенции, но пък такива, които наистина облегчават бюджета на възложителя. Там тя получи, съответната възложителка, получи субсидии от държавата за енергийната ефективност на сградата. Това ще рече, примерно, нова изолация, нови прозорци, нова фасада, които вдигат така и стойността на сградата. Също така получи субсидия и за слагане на соларни панели отгоре на покрива. Там си има вече различни рамки, в които трябва да влезеш. Примерно при нея беше, че за да получи тази субсидия, трябва квадратурата да бъде над 70 квадрата. То има си разни. Има изисквания. Но всичко е постижимо. Просто трябва да се информираме. И това е основното нещо, което е идеята и на Реюсто, и на тези наши разговори, и на ниво професионалисти, и на мултидисциплинарно ниво, да говорим за това, за да може тези теми да стигат до инвеститорите, защото те няма как да знаят всичко. Ако не им се предлагат възможности, те няма как да правят избори. Те правят това, което са чували, което знаят. Добре, аз ако съм един инвеститор сега и кажа, окей, разбирам се с човека на селото и казвам, добре, няма да правя бетонен паркинг тук за тировете. Купуваме тази сграда, какво ще загубя, ако я разруша? Окей, той ще загуби много, защото му разрушаваме тази част от миналото му. Но аз като инвеститор какво губя, разрушавайки тази тръгнала да се разрушава сграда? Първоначално, ако гледаме чисто етична гледна точка, разрушаването просто много замърсява нашата среда. По данни на Европейската комисия, 36% от въглеродния диоксид идва от разрушаването, от строителството. 36%? Не са заводите, не е нищо друго. Не говорим само разрушаване, говорим и ново строителство. Тоест, ти ако вземеш тази съвкупност от цялото това нещо, което е тръгнало с новото строителство, навсякъде се строи ново, навсякъде има разрушаване на стари сгради, заместване с нови, можем, ако сме малко по-осъзнати, да го предотвратим малко по малко. И наистина да действаме с осъзнатост. Инвеститора, разбира се, тези теми няма как да ги знае наизуст и тези възможности и това какво губи. Той губи ценна структура. Всъщност той може да използва съществуващия скелет, както е тук. Сградите тогава са се правили, и особено училищните сгради, са правени по тип open building, това, което сега е модерно като изказване. Това означава, че има външна структура, която носи. Носещи външни стени, които са достатъчно дебели и устойчиви, че да държат на такава отворена конструкция вътре. И всеки може да си го представи, го знае от детските години. Има един коридор, които са другите две основни носещи. Всичко друго останало може да бъде направено модуларно. Това, което всъщност един колега наскоро ми сподели, сега се сещам, от Штутгарт. Той работи с много проекти в Китай. И там се изисква, когато строиш или престрояваш нещо, да го направиш възможно отворено от към функции, за да може то да е адаптивно в бъдеще. Тоест не да правиш някакви малки кутии, примерно, или килийки, или пък да го напаснеш максимално с масивно строителство на нуждите ти, да е възможно модуларно направено и така, че да може да се напасне спрямо сменящите се нужди на използвателя. Защото той сега може да е училище, може да се направи и хотел, може да се направи и coworking space и какви ли не други идеи, може спрямо мястото, където е. Може да се свържи чисто функционално и с борсата, и с тържището, като административен център или нещо друго, идеи много.
стига да има човек, който да иска да се занимава с това. Да, аз една скоба искам да отворя, че всъщност в подкаста си говорим не за, нали, за реставрация на сградите, т.е. ето прави, това е било училище и ние искаме да го реставрираме като училище, независимо дали ще има кой да учи в него. Напротив, ние си говорим за преизползване на сградния фонд в светлината на съвременните нужди. Тоест, ако тази сграда има нужда да бъде административен център на тържището, нека да бъде. Но нека да бъде тази сграда. Да видим какво може да се използва, защото тя, например, за административна сграда е перфектна точно на фона на това, което ти каза, че имаме 2-3 носещи стени и всичко останало е open space вътре. Да. Това е всъщност фокуса ни, затова не се занимаваме с паметници на културата, където темата реставрация е много силно застъпена заради архитектурните и художествени ценности на сградите. Правя го само като скоба. Да, то е така наистина и реставрацията всъщност тя си е отделна наука сама по себе си, нали? За да си там, ти си до голяма степен артист, защото трябва да върнеш нещо в вида му, в който е било, нали? Аз лично съм така по-насочена към този тип трансформации, защото си мисля, че тук мога да дам повече от това тази моя черта и способност да креативното мислене, трансформацията, новите функции, чисто спрямо това за какво ще се използва, да отдам това мое знание и опит и желание. Така че това губи инвеститора, отделно губи и може би до голяма степен и сега пък има сватба. Добре дошли в Реюсто. Това е... Така, губи до голяма степен и уважението на общността. Защото когато ти направиш една такава крачка да събориш сграда, която е така тачена от местните жители и от хората, които живеят наоколо, веднага в тях, или повечето от тях, надявам се поражда едно такова чувство на недоволство. Влизат че на им нож. вземат нещо. Да. Че им вземат нещо, което те си смятат за тяхно. Независимо, че не е в твой двор, нали? То си е в твоето място и където си живееш, пребиваваш. Да, както в предния епизод си говорихме, всъщност ти идваш като един външен човек и нали, разрушавайки нещо, което е било там 2 поколения преди тебе, съграждано от хора, които са дали много голяма част от живота си да го направят и след това тази сграда е дала съответния принос за още 2 поколения преди ти с твоите пари да се появиш. Нали, но това вече е въпрос на отношение. От гледна точка на инвеститор ти си правиш сметката, но според мен добрия възложител, добрия инвеститор, освен сметката, трябва да си дава сметка, нали, сметката за парите, трябва да си дава сметка и за това какво заварва, какво купува, то каква друга стойност, освен тухлите и хоросана има. И всъщност какво ще допринесе друго и как той да го използва вече от финансова гледна точка. Абсолютно. И тук идваме ние като специалисти, защото, пак казвам, инвеститора не може да ги знае тези неща наизуст. Никой от нас не бива да знае неща наизуст. Трябва да знаем откъде да си намерим информацията. И ние сме информаторите. И трябва да бъдем информаторите. Ти много правилно го каза в миналия епизод, че се виждаш като апостол, като предаваш информация, като предаваш знания наистина на всеки един. И ако те знаят къде да търсят, ще намерят. Но много от тях за мен все още не знаят, защото просто не се говори за тази тема. Тя е тема табу и е по-лесният начин да викнеш багера, да го бутнеш това нещо и да си излееш бетона. Обаче това си има последици. Да, всъщност, дай да погледнем малко през гледната точка на инвеститора. Ние зачекнахме темата, но какъв е най-големият му риск? Кое е нещо, което най-много ги спира инвеститорите? Тази липса на информация, незнанието с какво се захващат, защото ние си говорим, че нали, има изградена инфраструктура, има наличната сграда и така нататък, но един инвеститор, като го види това нещо, не знае реално какво купува. Защото много често няма документация и да има, тя е неосъвременена, тази сграда е амортизирана. Да. Какви са според теб най-големите спирачки и рискове от гледна точка на инвеститора?
сега като си замисля, аз наскоро писах и по темата в LinkedIn. Инвеститорите, разбирате се, са прагматични, нали? Ние сега говорим за много и за сантименталната част, но ти като инвеститор, естествено, искаш това да ти се отблагодари, да ти се отплати с времето и да получиш пари. Някои от тях искат да ги получат по-бързо, други по-бавно. Но основно... Малко се ти е с по-бавното, да, съм забелязал аз. Повечето искат много бързо да се отплати нещо, което бързите неща по-често са неправилните и бързите решения. Та пак ще кажа, основното е липсата на информация, липсата на диалог с тях и според мен това, което също ги кара да не правят тази крачка, са потенциалните рискове. Много малко се говори за тази фаза на анализ, която ние правим. От нас се очаква буквално да те наемат, да вземеш сградата и утре да почнеш да строиш, ако може, и вчера да си почнал. Да. Тази анализна част или фаза при тези съществуващи сгради е голям процент от нашата работа. Така наречените предпроектни проучвания. Предпроектни проучвания. Да. Къде се намира сградата? Какво е заобикаля? Какви са потенциалните функции, които може да има? Колко ще се отплащат те? Затова си има и... Ние сме правили такива проучвания в първия малки офис, за който ти споделих, нали, с Excel таблици големи, нали, какви ще са бъдещите приходи за определените функции. Правим различни сценарии на сградата, дали ще има ново престрояване нужно, примерно към нея да се пристрои нещо, което да допринася като стойност. Каква е разликата, дали ще бъде административен център или нещо друго като функция. Нали, всичко това се слага едно към друго и се прави разликата и се вижда разликата. Тези анализ, това предпроектно проучване за мен е нещо, за което също много инвеститори не инвестират достатъчно време и средства, разбира се, за да го направят, за да си дадат сметка има ли смисъл тяхната инвестиция и какъв е риск. Това е едно от нещата, които за тях би било голям риск. Сега има много нови технологии, като 3D заснемане на сградата. Можеш буквално да видиш къде вървят камионите. Как ти казах, добре дошли. На немски. Така ли? Да, вярно. Можеш да видиш къде вървят инсталациите. Това е една тема, която също така е доста финансово тежка, ако не се предвиди на време. Какви са всъщност интервенциите, чисто инсталационно да се прави, къде има електрически инсталации. Всички тези теми трябва да се направят един добър анализ, добре структуриран, да се представят прозрачно на инвеститора и с него да се вземе решение какво ще се прави. Тоест, вие като част от това предпроектно проучване не е просто да се анализира среда, състояние на сградата, конструктивно и всякакво нали, на инсталациите и така нататък, а и какви са възможностите за използване на сградата. Тоест, част от заданието след това за проектиране, ние го допълваме, така че да може инвеститора да си вземе правилното инвестиционно решение, което е много важно и аз мисля, че архитектите трябва да бъдем използвани и за това, защото много жалко човек с толкова опит и толкова знания да бъде използван само да чертае. Да. За съжаление, така ни, както каза, реномето само в това да чертаем останало в последните години, но ние сме повече от това и пак ще кажа, че сме умесени с различните сто. Просто ние като видим сградата, може да си представим доста неща като функции и да го представим плакативно под формата на презентация, какви са възможните изходи и да ги докажеш, разбира се, с аргументи и факти. Не е на 100%, няма как. Един бизнес си зависи в крайна сметка от човека, който го ръководи, но можеш да дадеш така посока и да го докажеш. Най-малкото, че в последно време така един от плюсовете за съживяването на тези сгради и преизползването е, че доста фирми и бизнеси се опитват така да преминат и към устойчивото развитие и това се гледа добре. На един инвеститор се гледа много добре и на неговата сфера и дейност, която ще отвори тук. Ако преизползва сградата, това може да му дигне стойността много.
Тоест, първата стъпка да тръгнем да говорим вече за решения, защото да, рисковете са ясни, неяснотата е голяма. Нали, първо сигнално е дай да го бутнем, защото на чисто всички знаят, че е по-лесно. Но ние казваме, има решение. Има начин как това нещо да се случва и се случва. Имаме и примери, които по-късно ще споделим. Какъв би бил подхода? Какви са стъпките, през които според теб трябва да мине един инвеститор, за да постигне тази цел, да успее да използва една такава сграда, хем в услуга на обществото и на местната общност, хем за себе си като възложител, това да му стане печеливш ход? Първата стъпка със сигурност е събиране на правилния екип още в началото, преди да се стартира с проекта. Аз съм голям фен на това и така пледирам всички, които имат някакви такива желания, наистина да се събере правилния екип от специалисти, защото хора, които дават такова, има много. Но ако си събереш отбора, с който евентуално ще работиш в бъдеще по един проект предварително и ги помолиш да направят този анализ за теб, ще спечелиш доста. Независимо какъв ще излезе. Той може да излезе негативен, но ти ще си сигурен за себе си, че си направил правилното решение. Както когато нещо не ти е добре, отиваш на лекар, той ти казва какво да направиш, какви са възможности, ти си избираш. Не се лекуваш сам, така и с сградите. Ние сме една или друга причина. Точно това правим, да видим възможностите, да ги предвидим. Да, диагностици сме, да. Диагностици сме. Това е първата и най-важна стъпка и също така, нали, чисто законодателно, може би да се стопира такъв тип срутване на сгради, да се направят някакви регулации, които да ги защитават. За да се избегне прекомерното срутване без... Да, аз точно това ще да те питам. Според теб, трябва ли да е изцяло частна тая инициатива и трябва ли, т.е. възможно ли е, то е хубаво да е само частна, но възможно ли е да бъде само частна и да достигнем до такова ниво на обществено самосъзнание, за да го правим, или по-скоро ще бъде комбинация между гражданска енергия и по някакъв начин общинска регулационна държавна политика? И двете. Според мен трябва да е комбинация от всичко, от всички нива на процеса. Сега като го казваш, веднага се сетих за ето ти една възможност. Ти трябва да минеш през общината, ако трябва да направиш нещо. Задължително. Отиваш в общината, общината е изготвила, примерно съвместно с нас, едни диплянки, тя може да не са в форма на хартия. Праща ти ги на имейл, ти взел тази сграда, ето ти възможностите с контакт формуляр, примерно към специалистите, които да ти помогнат. Те трябва също да направят някаква крачка, при която да те насочат към възможностите, защото те са така първият човек или институция, с която се сблъскваш в такива моменти. Така че това е една много добра отправна точка, стартираща, да се направят там, което не мисля дори, че е чак толкова сложно. Не, и това е нещо, което го правиш веднъж и го даваш просто. Да, и просто да се раздават така информативно. Радваме се, че сте го купили този парцел. Ако имате нужда от консултация, какво да правите, свържете се с еди кой си и това да е примерно един от стимулите. Да, ние сме си говорили с теб не веднъж, че всъщност не е толкова трудно и не е толкова сложно да ти още като имаш инвестиционно намерението, както ти си се обадила на кмета, 100% всеки един голям инвеститор се свързва с местната управа да пита какво е, нали, каква е историята на този имот, може ли да се придобие, какво може да се случи с него и така нататък. Дори от гледна точка пак на изясняване на това с какво се захващаш. Никой не купува, това не е кило домати, дето да го хвърлиш, нали? Да. Всъщност има много, много дребни неща, които могат да се направят като дори на ниво община политики, дори на ниво кметство, които да кажат, окей, ето ви стимул, ако вземете тази сграда, какво ние ще ви помогнем, с какво ще ви помогнем, за да го
Насоките, прозрачността, информираността. Да. Как говорим за това? Наистина, много, много си прав. Няма какво друго да кажа, освен да се съглася. Много е важно и да осъзнаем, че не е решението просто да седим и да казваме нещата не се получават. Mm-hmm. А защото много хора казват, тя тази община нищо не прави. Да, ама ти не си се обадил да питаш нещо. В повечето случаи те са много добронамерени, когато се обадиш. Сега наскоро имах едно ходене до Мелник и бях споделила снимка от една срутваща се сграда стара, много интересна, с едни колони на входа високи. Покрай LinkedIn всъщност се свърза с мен един човек, който ми сподели, че това е сградата на Конака, старата в Мелник, и че всъщност той е от района, Сандански, и може да се обади на кмета и да пита какво се случва. Mm-hmm. И аз естествено казах, много ще се радвам на обратна връзка, какво се е случило. Оказа се, че кмета му е казал, много се радвам, че се обаждате, нали? Особено като е разбрал, че е от района и се интересува от бъдещето на тази сграда. Впоследствие се разбра, че тя ще бъде направена музей и дейностите по ремонта започват съвсем скоро. Mm-hmm. Та ето, нали, аз мислех, че тя се разпада и нищо няма да се направи с нея. Впоследствие разбрах, че ще стане. Има как да стане. Нали? Това е основното, което искам да натъртим на нашите слушатели и зрители, че има как да стане. Не е невъзможно, не е свързано с 5 пъти повече разходи. Да, по-скъпо е. Нали, не бива да си слагаме розовите очила и да казваме, че е по-евтино. Не е по-евтино, но не са само парите това, което дава стойност на една сграда. Сградата е нещо огромно като инвестиция. Mm-hmm. И дълготрайно като инвестиция. Да, и като каза по-скъпо, се замислям точно за този тип проект сега и за евентуалното му бъдеще, за което ти споделих като информация от кмета. Ами в дългосрочен план не е по-скъпо. В крайна сметка ти, ако направиш тази административна сграда, тя може да се преизползва каквото си иска да стане в бъдеще, в зависимост от нуждите на хората. А ако излезеш тук бетон и сложиш един паркинг, какво става, ако след 10 години това вече не е тържище? Някой кърти бетона и почва пак. Правят нещо друго и пак са пари хвърлени. Така че еднодневната... бързото не винаги означава по-смислено. Да. Разширяването на хоризонта е всъщност запознаването с възможностите. Това е което искаме. Да. А можем ли да им дадем някакви примери за успешни такива трансформации, такива проекти? Аз много се надявам до година да мога да дам и аз една много сериозна информация за успешен такъв проект. Но кажи от твоя опит и от Германия, и после откакто си в България, ти имаш доста голямо полезрение и се интересуваш страшно концентрирано от това нещо. Да, разбира се, ще споделя. Водещите, както казах, са предимно Германия и Дания напоследък. Така започвам малко от по-общото. Като се вижда и голям интерес от Испания и Италия. Аз лично като бях в Мадрид преди години, още тогава ми направи впечатление тяхната иновативна мисъл и желанието да експериментират. Тук ще вметна много интересен факт тогава, когато разбрах, че те експериментират, наистина буквално експериментират в строителството на жилищни сгради и в преизползването, като слагат различни типологии на жилища, експериментират с модуларни разделения на жилищата, за да може спрямо нуждите на човека, който е наел жилището или го е закупил, то да може максимално без ремонти и къртене да се преизползва. Така че това ми направи много голямо впечатление, защото там явно тогава имаше така едно прехвърляне на генерациите. Имаше в един квартал така доста застаряващо население, които имаха различни нужди от предишното поколение на семейства, примерно, или на сингали, които бяха там. Трябваше много така да се... Една сграда ни водиха там да погледнем, жилищна кооперация, голяма, като блок. Ни показваха как са направили решение с разни подвижни стени или разделение на помещението. Буквално го изкормват, нали, целият апартамент и просто слагат нови структури, които може да ги разместваш като пъзел. Като много интересен подход. То още тогава ми направих впечатление това нещо и желанието им
това, което се случва и се строи и се прави, да остава с времето. И има много примери като сгради. Аз споменах за Лидер Хале, нали, като някакъв вид преизползване на сградата. Там може да разгледате тъмносините тавани, които са вътре, които направихме. Нали, те така грабват окото, като влезеш първоначално. Но разбира се, подходихме с така респект към миналото и към идеята на тогавашния архитект, който го е направил, тъй като там много интересното през сградата, тук може би ще приложа някаква скица, за да може това ще да кажа, че след подкаста ще има малко линкове и графична част да видите. Там има една централно разположена почти конгресна зала, която е най-голямата. Тя е седмоъгълник. Седмоъгълник? Да, седмоъгълник е много интересна и всъщност ние това, което направихме, това се вижда в плана много ясно. Като влезеш вътре, го усещаш като си вътре в центъра на мястото. Пуснахме така акси по средата и по ъглите. И там, където излизаха те, пуснахме и нашите нови оси за осветлението. Тоест, те са разположени също аксиално на тези зели сме акси на основите. Много интересно се получи и самия концепт придобива сила по този начин. Така че можеш да подходиш с много креативност, но и с уважение към това, което е било, да го вземеш като основа и да го развиеш. Използвахме тези седмоъгълници след това в новите облицовки на асансьорите. Така бяха много интересно вкарани в дървото. Нали, така малко по не in your face, нали? Но много интересно съчетани. И на други места, но беше така много вълнуващ проект. Това е единия. Сега в момента пък съм част от екипа на една трансформация на съществуваща офис сграда. Тя е така доста масивна, в Щутгарт е пак, на 8 етажа е, може би като размери е 100 на 100 метра, доста голямо. Да. И там всичко беше остъклено. Представи си тези старите сгради, офисите, всичко е стъкло. И сега махаме стъклото, допълваме нови, тези съществуващите, които са стени, ги допълваме, правим френски прозорци, слагаме зеленина, има зелен концепт. Опитваме се да дигнем стойността и не само се опитваме, а то се постига. Защото инвеститора вече има опит в тази сфера. Няма да споменавам сега проекта, защото не ми е позволено да давам детайли. Като стане готов, тогава ще ни го покажеш. Той има опит и предимно в последните години се занимава с купуване на стари сгради и тяхното енергийно саниране и трансформиране. По този начин самата сграда дига стойност. Хората, които наемат офиси там, има все по-голямо търсене на тези, защото на тези офиси този тип, който има по-голяма стойност, чисто за нашето ежедневие, за прекараното време там, да има зеленина, да е близо до човека мащаба, да имаш различни зони, да има отворени балкони, които да излезеш да подишаш въздух, такава масивна сграда, нали? Всеки знае, че като си на последния етаж не е яко всичко да ти е затворено и да трябва да се да разчиташ само на климатика. Така че, това са едни от близките до мен примери. Само за малко ще прекъсна, защото ми направи много хубаво впечатление. Тоест, ти казваш, че възложителя на тази сграда, това му е пореден проект такъв. Да. Тоест, това е човек, който е правил такива проекти, очевидно му излиза сметката. Очевидно има голяма стойност в това и той продължава да го прави, защото сградите са на ключови места, трансформацията им не е толкова фатално голяма, не се налага да ги изкърти до основи, за да се случат нещата. Което всъщност дава още един пример, че това нещо работи. Това работи. Просто трябва да говорим за това и там всъщност според мен голяма роля играе политиката и общините, защото те са много ангажирани да информират хората. Да ги стимулират да го правят, да ги насочват и към правилните решения за тях. И това, което всъщност той прави с тази сграда, той наистина буквално изкормва това, което не е носещо. И дори
в случая в тази сграда не си прави труда да прави интериора. Тоест ти като наемаш офис пространството, ти си го правиш спрямо твоите нужди. Да, това е тенденция. Това си е тенденция, която в случая изпестява пари на инвеститора, защото прави най-нужните, нали, интервенции, като разбира се, ако може би, той прави общите пространства, примерно интериор на фоайето, стълбища, асансьори, а другите вече спрямо това има си някакви заявени изисквания, но спрямо нуждите на наемателя, дали ще е някаква практика на лекари, понякога наемат такива по-големи пространства. И така. Това е много, всъщност от гледна точка на примерно един наемател, това е много ценно, защото ти вземаш едно пространство, което има някаква опаковка, да я наречем. То е ограничено от стени. Има определени инсталации, които са предвидени, защото те са на сградата. Тоест, основното, което ти е нужно, е направено. И в същото време ти не влизаш в един готов офис, който не ти харесва и трябва да го изкъртиш и пак да създадеш буклуки, CO2 и така нататък. А ти си го правиш по твое желание, но съобразявайки се с това, в което попадаш. Което всъщност е нормално. Ти винаги, дори една къща да строиш на полето, ти пак съобразяваш с това, което е около теб. Това, което имаш. Да. Супер. Много готино, много интересно. Иначе там има доста такива практики. Утърс архив. Аз ще приложа към този епизод и презентацията от едно събитие, за където ще си говорим след малко. Да. Там го има като пример. Утърс архив също е в Германия. Там пък много интересен подход. Нали? Няма влизам в детайли, но чисто като възможност за трансформация. Там пък е оставена само външната облицовка. Подкрепена е там, където има нужда и вътре всичко е направено по модерен начин, такъв, който да пасва на нуждите. Наистина само фасадите са оставени и пода. Той има една снимка. Може да я видите след това. Е много интересно също като подход. Може да се направи настройка, както казах, енергийно саниране, което се изолира сградата, така че да е енергийно ефективна максимално. Там си има вече и различни нива на енергийна ефективност. Може да се надстрои сградата, таванското, примерно, помещение да се надстрои, да се направи нов етаж. Може да се престрои, може да се направи престройка, може да се направи трансформацията. Възможности има много, ние ги знаем и сме на среща за всеки, който е заинтересован в тази тема, да предложим възможности, да ги обсъдим заедно и се надявам сгради като тази и тази да стават все повече и да намират бъдещето. Да, дай Боже. Аз ще направя една скоба да се обърна към пък нашата професионална общност, че всъщност много архитекти и дизайнери не осъзнават всъщност колко интересно е това да правиш преустройство. То е много по-трудно, много по-времеемко, нали, може аз много рискове и неясноти и така нататък, но гъдела ти да използваш тази тъкан и, както ти каза, да използваш 7 оси, което е супер нестандартно. Седмоъгълен обем, нали, аз, нали, петоъгълен съм чувал, най-често са четноъгълни, но използвайки, нали, тези оси, ти хващаш тази тема, нали, това е много, много използван в нашите среди прием, използваш нещо дадено и на база на него създаваш допълваш с твоята креативност крайния продукт. Има нещо много ценно и в това и апелирам и колегите, които се занимават с нашата професия, също да проумеят, че този тип работа всъщност има много, много, много приятен такъв оттенък на това, че използваш нещо, което, нали, освен отношението към старата сграда, освен уважението към колегата ти преди 100 години, който е правил, че го има и този лек... Много, абсолютно е така, защото някак си няма стойност просто да премахнеш това, което го има. Ние като хора, ти никога не се изтриваш напълно, за да се трансформираш. Точно. Дори ако решиш, примерно, сега се променяш чисто физически, да станеш по-силен или по-тежък или по-слаб, винаги остава твоята си част и същността ти не я махаш изцяло. Така че трансформацията е свързана предимно и с оставяне на голяма част, същината. Ти дори да махнеш сградата, мястото остава същото.
Така че ти Да. пак се съобразяваш с него. Ти не Да. можеш да махнеш и място. Да. Това е силата всъщност на преизползването, че ти подхождаш с респект към заобикалящите. Да. Добре, споменахме едно събитие април месец в Пловдив, на което аз много инцидентно реших да приема поканата и да дойда. Благодаря ти, за което Да, ми беше много приятно. Беше малко спонтанно, но реших, че ще ми е много интересно и всъщност там се запознахме и лично с Дани. Става дума за ESG Пловдив, което се проведе април, мисля, беше. Да, ESG Пловдив Investment, Hospitality и Construction. Да, разкажи ни малко повече. Ти там беше панелист. Една много хубава презентация ни показа. Аз гледах от третия ред. Да. Мисля, че и видео имаме. Имаме, да. Да. Ще споделим. Разкажи за какво беше цялото събитие, как те поканиха въобще, какво беше. Защото аз слушах това панел и още един-два. Но разкажи на публиката ни за това. Мисля, че ще е интересно. Да, със сигурност ще е интересно. ESG Пловдив, като за начало, нали, чисто информативно, те са бранд, вече станаха бранд и няма да правят само такива събития за архитектура, ами технически събития. Мисля, че сега предстои есента едно. Тези, които го създадоха всъщност, са Петър Денчев и Петрана Зайкова. Да. Страхотни хора. Свържиха с мен през LinkedIn, където аз буквално наистина там съм много активна в момента и виждам наистина смисъл в тази платформа, ако използваш правилно. Да. И да достигаш до хората в крайна сметка и да даваш съдържание и стойност. Тя се свърза тогава с мен. Много интересна история, защото аз ще я разкажа, Петрана, ако слушаш. Много интересна история беше, защото всъщност връзката е станала с факта, че аз съм учила в Щутгарт. Тя също е учила в същия университет и просто съм излезнала като потенциален нетворк connection. И е влезнала, видяла ми профила, с какво се занимавам и някак си е станало така, че е кликнало за темата на събитието. И в последствие се чухме, говорихме и ме поканиха да бъда панелист първо в темата за опазване на културното наследство и съществуващите сгради като цяло. Това си беше за мен така много приятна тема и нещо, което си е моя вихър и казах да, разбира се. Впоследствие бях и модератор на също голяма, много интересна тема, шеста в панела, в събитието беше. Шести панел, в който си говорихме за градоустройството и колко важно е всъщност и то. Това събитие беше изцяло концентрирано върху устойчивото развитие на туризма, на строителството и развитието му в бъдеще. Наистина едно събитие, което според мен събра и организаторите, разбира се, имат голям пръст в това, че са събрали професионалисти от различни сфери, за да можем да отворим този диалог на мултидисциплинарно ниво. Беше много, така за мен, конструктивен, много научих, с доста хора се запознах. Хубаво беше, че Пловдив се развива в тази посока, защото сега наблюдаваме последните години, че предимно София, но тук много се зарадвах, че и в Пловдив имаше такова събитие. С нетърпение очакваме следващото и наистина ми беше много ми беше на сърце да говоря на тези теми. И както споделихме, ще приложим и презентацията. Дали ще бъде в този епизод или отделно, не знам, но със сигурност видеопрезентацията ще я пуснем в някакъв момент. А тази презентация, за която аз говорих на моя панел като панелист, нея ще я приложа. Там ще ви споделя вече в коментарите по какъв начин може да се я получите, но ще се радвам да достигне до повече хора информация. Беше много готина, с страхотни графики, много хубаво развита цялата тема. Ние част от въпросите, които ти тогава засегна, ги изкоментирахме и днес, защото са наистина основната тема на нашия подкаст и на днешния епизод. И наистина имаше много хора и мисля, че споделиха се и в твоя, и в другите панели се споделиха и доста хубави примери как всъщност една такава трансформация успешна до какви последствия води. Как привлича туристи, привлича други инвеститори.
как съживява една такава сграда, как може да съживи цял квартал. Да. Всъщност, добрите, точно, нали, трябва да натрупаме някакви години с успешни примери, за да се види резултата от тези неща, за които си говорим, но за да се случи, нали, трябва да повишим това самосъзнание. Абсолютно е така. Абсолютно е така. То самата тема ESG, това, нали, се използва като абревиатура напоследък на много места. Това означава, нали, в превод какви са environmental, social и governance, нали, влияния върху от устойчивото, примерно, строителство. Това ще рече, примерно, за environmental, околната среда, по какъв начин влияят нашите решения в планирането и строителството на околната среда, по какъв начин влияят на социалната среда, на social, нали, и governance. Това е вече ролята на нашата политика върху тези процеси и колко важни са трите тези неща да работят заедно и да функционират заедно. В презентацията така доста ще споделим, ще видите за тази тема, която беше на ESG формата. Но като цяло трябва да е екипно и трябва да има така симбиоза между тези трите неща. То не е нещо ново, това много хора го казаха и на ESG формата, че всъщност просто трябва да се замисляме какво е било преди и как да сме по-природосъобразни, как да сме по-осъзнати в решенията си и малко да се върнем няколко крачки назад, може би, и да помисляме преди да действаме. То е, малко да се върнем назад и в същото време да използваме научно-техническия прогрес, ама правилно, а не да създаваме поредните еднодневки, нали, еднократното използване, защото, както виждаме и в стоките, и в дрехите, и във всичко, еднократната стока, еднократният продукт всъщност повече вреди, отколкото помага. В България имаме една такава тенденция, нали, понеже много дълго време нямахме нищо. Имаше супер ограничено производство и продукти. В един момент, като нахлуха първите еднократни вилички, примерно, или първите фалшиви шапки. Не си говорихме за шапките, как ако имаха 2 шева са фалшиви, ако имаха 7 шева са топ оригинал, нали? Да. Това нещо като нахлува в България, всички бяхме такива, Юрош, дай да купуваме, защото можем, вече има какво, и хвърляш, купуваш следващата, защото струва ефтино. Обаче, нали, много, много време ще мине, докато успеем да се осъзнаем какво се случва всъщност, с какъв ресурс използваме и какво изхвърляме и какво се случва с това, което изхвърляме. И това става дума за шапка. Тук говорим за сгради, които, нали, ако този процент на строителството наистина е толкова голям за замърсяването и за въглеродния диоксид, значи ние имаме много голяма... Всеки един от нас в този процес има много голяма отговорност. Има. Това си отговорност. Защото после ние го дишаме този въглероден диоксид. В крайна сметка. И нашите деца. Точно. Абсолютно така. Ти спомена това с дрехите. Аз веднага се сетих също за рециклирането, нали, за second hand дрехи. Да. По същия начин, както в момента има кампании за това нещо, много се говори, много се разрасна интереса на хората да преизползват, да рециклират. По същия начин трябва, както се казва, да стане вайрал и това нещо с преизползването на сградите. И не в лошия смисъл, в добрия смисъл на думата. Просто да се стига до повече хора тази тема, да стига до повече хора и да стигат и решенията и възможностите. Точно както и с дрехите. Преизползването, нали, дали ще е дреха, естествено размера е много по-голям. Влиянието е много по-голямо, но ето там стана. Имаше, както ти каза, един период, дето се купуваше дрехи. Даже сега в гардеробите на повечето хора, включително и при мен, има може би неща, които не нося. Не си пипал от години. Да, така е. За това го правим и за това си инвестираме време и желание в този подкаст, защото всъщност темата с рециклирането на сгради, буквално. Елементарно. Много по-сложно е, много пластово от това да подариш дрехата на бебето си на следващото бебе, защото той е използвал 2 пъти, но е същата, в корена си е същата темата. Точно така. И
какво щях да казвам? За рециклирането на сградите, буквално като го каза рециклиране, наистина има такива бизнеси. Сега в България мисля, че няма, доколкото търсих, но в Германия знам един, който се казва Conculator. Те наистина се занимават с рециклиране на сгради. Ето ви бизнес идея. Да, и ето по какъв начин. Бизнес модел. Стадиона Мерцедес в Щутгарт. Там цялото саниране на стадиона и трансформацията го прави офиса, при който бях тези по-големите, за които голямата компания. Те всъщност се занимаваха, като основната им цел и идея беше да работят с Conculator. Conculator е фирма, която се занимава с това да дойде, когато започне проекта или преди да започне. Нали? Когато се подпише договора, че вече ще има някакъв проект по темата, те идват, вземат абсолютно всичко, което е съществуващо. Сега са го намерили и както сега тази сграда, идват и правят анализ. Тя сега не е много добър пример, защото тук малко неща могат да се вземат, нали, няма дограми. Но там бяха запазени дограмите старите, имаше подови настилки, които бяха окей, изолации, тавани и такива всякакви материали. Идват и правят един анализ, имат софтуер, с който въвеждат квадратурите, големините, вземат ги всичките неща, пример с дограмата, вземат старата дограма, или я рециклират, или я препродават, защото има фирми пък, които работят и с стари дограми. Да. Познавам архитектурни офиси в Щутгарт, които буквално почват да планират от фасадата навътре. Тоест, ти правиш фасадата на базата на нещо, което си намерил в примерно архива на тази фирма. Отиваш, виждаш какви прозорци има. Строителния OX. Да, точно. И на базата на това преизползваш. След това се използва повече за някакви такива непостоянни конструкции, защото те не отговарят много от тях на изискванията. Да. Но те буквално рециклират и ти дават пари за това нещо. Тоест те ти го изкупуват и по този начин се финансират новия ти проект. Да, ти не се занимаваш с боклуци, не се занимаваш с изхвърляне, с нищо друго не се занимаваш. Супер. Ето буквално рециклиране. Да, рециклиране. Това е един огромен бум, доколкото знам, те са доста активни в Белгия. За България бях се свързала с тях дали работят по някакъв начин или имат тук представителство, но не получих отговор все още. Като получа, ще споделя със сигурност, ако го има в България, наистина страхотно. Би било страхотно. Страхотно. Добре. И за финал, може би, имаме една традиция, защото сме от много години правим епизоди, затова вече е традиция, но питаме всеки гост, кои са двете неща, какво беше, последните две? Основните две, да. Последните две. Кои са двете неща, които те движат като архитект и като човек? Аз си мислех върху това, защото знам, че ще дойде като въпрос, но и те не се и променят много. Едното е, ако трябва да бъда много кратка, едното е умението ми да виждам голямата картинка и винаги това ми помага в проектите. Никога не съм конска паци да гледам само петното, което вземам, или сградата, която вземам, или стаята, или каквото и да било. Винаги го свързвам с съществуващата мрежа и това ми помага в вземането на решенията. И може би го прилагам или се опитвам поне и в лично, нали, като човек да го прилагам. Никога да не гледам само моето мнение, да уважавам и на другите. Да. Това е едното, а другото е уважението към миналото и към това какво се е случило преди. За обикалящата среда, както си говорихме, и не само за сградите, ами за хората и за зеленината, общо взето всичко, което е наоколо. Смисъл за другите. Да, смисъл за другите, наистина. И това ми помага, някак си ми дава една допълнителна стойност на живота ми като цяло, не само в сферата на архитектурата, но и когато се опитваш да правиш нещата така, че те да не са добре само за твоята моментна изгода, тогава това се отплаща. И се усеща. Усеща се дори чисто емоционално, да се почувстваш по-добре. Между другото, емоционалното удовлетворение и щастието са едни неща, за които много малко си говорим, а това е толкова ценно в наши дни. И спокойствието, защото на фона на всичко, което се случва, толкова сме заляти с
такива едни неща, които се случват напоследък. Буквално мозъците ни прегряват и да се почувстваш полезен за заобикалящото около теб и за теб самия е нещо много ценно. Да. Ето, така трябва да се стремим, според мен, да правим ежедневно по-често. Много ти благодаря, Дани, за този разговор. Надявам се да е било интересно. За мен ми беше адски приятно и интересно и наистина научих неща, които за първи път чувам от теб. Хем сме си говорили много. Да. Надявам се за всички да е било полезно и да сте видели защо Дани е този голям двигател и главен и гръбначен мозък на инициативата Reuse To. Очаквайте скоро следващите ни епизоди с още вече външни интересни гости. Да. Но бяхме длъжни да се представим кои сме ние и защо се занимаваме с това. Благодаря ви за вниманието. И аз много ви благодаря за вниманието. Няма много какво да допълня, но Reuse To остава всеки месец на 22 с нови гости в процесите и много ще се радваме, ако тази стойност наистина стига и до вас, резонира с вас и оставяйте коментари, наистина за нас е много важно вашето мнение и така. Благодаря ви много.